Искам сега да преброиш бавно и хубаво до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво на момичето! Какво друго я да ми кажеш сега? Днеска какво папкахте в детската градина? Нещо С какво? с салами, кетчуп и ученица. Така ли? Да, А ти на колко си години? на 3 И половина. и половина. А как се казваш? Рош, рош, Как? рош. А. Какво друго да те питам? Ти имаш ли кукли? Имам. А това какво е, дето държиш? Зад дълги уси. Я да ги видя колко са му дълги ушите. Браво. А я да му изпееш някаква песничка. Коя беше тази песничка? Аз избира. Мама ми. Мама ми купи днес нова кришка с картинки. Гледам аз интерес и прелистам пиш по лист. Тук зайче как играе, там е Исана как го дебне, тая ес на кълбо, ще избави зайчето. Браво на момичето!